И така, здравейте хора, в днешното видео ще отваряме колонка от Тему, като колонката струваше някъде около 22 лева. Тази лично е за колело на TNG, има тази поддръжката за водо и пархо на моя екран е IPX4. Тази колонка може да се свързва с телефон на Android, iPad и лаптоп, предполагам и с Apple ще стане, като тази е червената, като има някъде към 500 мАh батерия, като волтажа е 3,7 волта. И така, нека преминем към разпаковането. Нека да започнем ето от тук. Като съм си помогнал малко, като съм я разрязал. Само да видя как се отваряше чет. И да, също така и тя дойде също към 9 дни. За 9 дни горе-долу. Така се отваря. Ето така настрани. Хайде бе, отвори се. Можете бе. Аре бе. Като май забравих да кажа, че тази колонка е правена за колело, тъй като виждате ето това. Това се закача тук за кормилото на колелото. И да, модел е TG392. Нека го отворим. Ето го. Няма нищо друго в кутията. Като на пръв поглед аз не виждам нито инструкции, нито зарядно, тъй че плюс. Ето тази е въпросната стойка, която се слага на кормилото. Ето е самата и колона, която тук има такова за бас. На външен вид прилича малко на JBL Go серията. Да, точно така. Като лично прилича или на клип серията. Ето тук може да видите. Ето това е тук е порта, който ще отворим да ви покажа. Ето тук се зарежда. Ето тук може да сложите слот за SD карта. Тук може да сложите жак за слушалки, да слушате, между да излезе от тук, въпреки че аз не виждам смисъл, като може да си купиш и безжични. Тук има, това не знам за какво, мисля, че е такова кабел за извеждане на нещо, ама не знам за какво е. Доколкото знам, тази колонка има и радиофункция, може да слушате радио през нея, което за някои хора е плюс, за някои е минус. Аз лично няма да слушам радио, но ще го тестваме. Тук нещо опира отзаде. Така. Явно това не е било порт за слушалки. Явно е било порт за нещо друго, но както и да е. Ето това е някакъв кабел, който не знам за какво ще е. AUX. Тук е кабела за зареждане, може да видите. А към C. Това са инструкциите, които няма да отварям. И да, това е самата колонка. Аз викам направо да я включваме. Чакайте само. Да правим една работа. Също така, ето това в момента ще ви покажа микрофоните, за които ако не сте гледали ревюто, може да отидете в миналото ревю или да видите, тук ще има една карта, на която ще ви показва анбоксинга на ето тези микрофони. И че сега, нека в момента ще пуснем. Bluetooth mode. Включихме. Сега с магията, както тествахме колонката на Parkside, където ще видите линк ето тук пак. Взимаме магичния телефон. Отиваме в YouTube. Защото защо пък не?
Така, и само изчакайте си няколко секунди. Така, тигате тук, пишете на копирайт музик. Аз го имам в абонаментите ми. И тук. Някъде. Ето ги. Нека да пуснем последната песен и тая. Само няма да гърмиш, моля те. Така. Чакай, бе. Добре, сега малко грешка. Отиваме да свързваме към колонката. Тук ето тази, не знам дали ще се види. Това TG, последното. Сдовяваме. Да ви покажа как става. Сдовяваме. В момента сдовихме колонката с телефона. И в момента нека да пуснем музика. Така. Пускам ви в момента горе-долу музиката на средата. На средата на телефона, ако може да видите. Ето как се чува. Не е много силно. Бих казал, че се чува нормално. В момента увеличавам на макс от телефона. В момента чувате от телефона на макс. Така, намалям. Принципно, доколкото съм виждал на клипове, тази колонка вади много хубав бас. И се опитам да ви покажа, но не знам. Ще гледам някоя така песна. За тази, примерно. Не тази. Нещо не ми хареса. Така, нека да дадем на популярни, видим коя не е пускана. Тази. Пускам от телефона на Макс. Така, пускам от телефона, от колонката увеличавам. Обърках. Как се спира музиката? Сега това, което чухте, беше на максимално от колонката и максимално от телефона. Сега е време да ви пусна максимално от телефона и минимално от колонката. Намаляме. Ето така е на минимално. Мисля, че е нормално. Особено ако е така. Както и да е. Доколкото видях, ето тук имаше много як бас. Ето тук, който в момента даже се усеща. На допир. Но така ще ви го оставя, защото мисля, че така е по-добре. Въпреки, че така не се държи, но така ще закриваме баса. Затова ще направим ето така. Изчакайте малко. Сега ще сложим микрофона на мене. Опа. Без попадна тук. Така. Ще сложим стойката. Да ви покажа как стои. Ето така. Предполагам, че се слага. Ето така. Може да видите. Така стои. Ето така се вади. Лесно и елементарно. Ето, може да видите, че не пада. Как да оставим, не знам. Ето така ще оставим. И да, това беше.
Колонката е много хубава. Не знам това дали го казах. Звучи много кристално, като за колонка от Тему. Предполагам, че така... Излез бе, човек! И значи той е тъпанар. Така да. Колонката е много хубава. Не знам дали ви казах. И да, надявам се този клип да ви хареса. Ще се видим в друг клип, следващия. Също така, може ми гледате шортовете, малумните шортове, които събират по милиони гледания. И че да, надявам се клипа да ви хареса. Аз бях господин Фуксак и ще се видим следващия път.